Весела Коледа. Весела Коледа, какво си ми взела? 50 лева. 50 лева. Пари си ми взела. В смисъл, ще ми дадеш само пари и само 50? Не, кой каза, че ще давам? Ти ще ми дадеш 50 лева. Аз? Защо? За да ти купя подаръка. Ако искаш да имаш подарък, естествено. Да, искам. Не мисля, че работите ми. Готова съм да си разменяме подаръците. Айде. Заповядай. Благодаря. Това е кожен портфейл на Ревел с уникален механизъм за по-лесно изваждане на картите. Да, както виждаш, има джобче за стотинки, също така и за банкноти. Това са парите, които ми дай, за да ти го купя, защото портфейл не се дава без пари. Да, така е, разбрах какво направи. Благодаря. Много е яко. А искаш ли сега да видиш твоя подарък? Аз вече го видях. Как така го видя? Какво е това? Това си го купих заедно с твоя подарък по твое име от Ревел, заедно с портфейла ти. Все пак е Коледа. Какво е? Ами това е карт холдър. Добре, откъде ги взете с карти? Това е проследяваща карта, пак е на Ревел, свързваш се с телефона, за да мога да не изгубя някоя другата карта. Ти си взела още нещо. Каква е другата карта? Взела, в смисъл те си идват на бъндъл заедно. Другата карта е кредитната ти. Защото, нали знаеш, портфейл не се подарява без пари, карт холдър без кредитна карта.